Здравейте хора, аз съм и в БГ и днеска ще играм с Литарио детали. И забравя да се напише името, нищо, са го напиша след тази игра. Трък, опа, добре, поне си бързо, беше бързо за играта. Играта беше бърза. Аре, брат, не ме изоставяйте. Ето ма мене! Шакалака. Бум, шакалака. Трък, мрък. Отивай на кръг да ядеш чизбър. О, ма гът. Ти мене ли, бе? Майка ти. Човек, ти няма избягаш толкова лесно. Ще не знам, да те пусна. Няма да остава те. Ми е жал за теб. Не знам защо. FPS някой пуска спринта си. Някой пусна голям, някой голям пусна спринта си. Чудесно. Ще тръгнем от западните острови и ще се върнем. Майка ви путката! Просто бърза обиколка на острова. Бърза обиколка? С достатъчно храна за цялото семейство на Сополак? Името си ли чух? Това сянка ли е? Добре, вижте, ако трябва да знаете... Ами трябва. Отивам да свърша нещо важно за баща ми. Добре. Търговецът Йохан носи нещо за него, нещо важно и трябваше да е пристигнал до сега. Еба, на кое сме, бе? Трето място, омага. Няма стане да му прецакаш толкова след. Трябва да отидеш сам. Няма да му прецакаш толкова след. Баща ми ще заподозре. Да тръгнеш сам? Ще можеш ли сам? Като че ли ще оцелееш, ако не сме там да те... Помогни! Добре, хубаво. Айде, брат, блъсни се, а няма смисъл хора. Хора, няма смисъл да се пръвате да избягате. Няма скоро да избягаш. Сополак каза, че ще има сянка. Не обичам пушене. Сигурен съм, че ви казвате, не им казвате. Аз съм сигурен, че не те слушах. Нали ще казваш, че е по-добре да действаме като екип? Да, като го каза пак, ме ударите се. Да те удари сега. Ще те ударя. И удря като момче. Страхотно, гледай. Трябва да прецакам един голям състав. Може да бързо умея да става. What? What the fuck, хора? Бях на второ място. Това е постижение за мене. Шегувам се, не. Защото бях на второ. Бил съм и на първо, ама не. Шет, бързо. Майка ви да иба. Майка ти. Айде, брат. Трък. Штрък на майка ти путката. Не трябваше да преумирам. Дядо ми казва, че са пирати. Всички са чували, че там има мъгливо чудовище. Мъгливо чудовище? Според легендата, мъгливото чудовище издава зловещо. После те отгръща и смъква кожата от костите. А после смъква костите ти от това, което е под тях. И после пуска костите от небето. Да, вярно. Точно така.
ковчег съндък с герба на Бърк на него. Трябва да го намеря. Заведи ми там. Покажи ми къде точно изгуби кораба. Не, няма. Няма да ме накараш. Аз имам ножи по туша. Няма ножи по туша, но край с мъглата, моля те. Добре, само ми кажи как аз да стигна до гибелното блато. Право на изток. Имаме острови във формата на... Гибелното блато е палецът. Сополак, с близнаците го отведете на Бърк. Да се върна там? С този клоун? И тези клоуни? Ами, погледни го, нямаме избор. А ако има опасност, ще се радваш, че те са с теб. Въпрос, останалите какво правим? Гибелното блато. Чакайте някой. Да бе. Ти беше на двора. Търрррък. Айде, Мари. Рибат. Рибат. Малко съм гаден, ама знам. Знам, че съм гаден, но няма нищо. И ти си гаден. И ти си гаден. Брат, хакер, мадафака, хакери, шит. Пати хакерството. Аре, брат, аре. What? Не трябваше да е толкова спърс. Аре, мам, кучко. Кучка е щастна. Трък. Къс? Що е толкова къс? Аз сме дълъг. Разочарован, брат. Разочарован, брат. И ти ме разочарова. Разочарован, брат. Я навсякъде ми осата следите. Нали? О, вкусно. Мисля, че съм болен хонова, не знам. Вече сори. Сори, мотори. Трък. Аре, ще тръкне сама. Тък. Няма да се откаже скоро. Трък. О, този е... Его огня, дет му уби. Майка ти, трътката. Ти, брат, що ми иска да си ги изхабиш? По-добре ми го дай. Дай се на някой да тести. Като мене, защото съм нахален. Аре, някой голям да той има. Елат. Виж, хора, това ще бъде за този епизод, но да ви харесал. Довиждане.